Бъдещето започва с младите. Затова решихме да изразим своята благодарност и подкрепа към тези, които ги вдъхновяват – техните учители, като обновим 24 учителски стаи за 24 май. А ето как реагираха и някои от директорите и учителите на някои от училищата. Учителят трябва да предаде на децата любов, трябва да предаде знание, трябва да предаде умения и компетентности. Нещо, което в 21 век е изключително важно, са точно уменията и компетентностите. Учителството наистина е призвание. Това, което трябва да предадем на децата, според мен, е примера на първо място, както и любовта към родното. Нашата цел, безусловно, е образовани личности, но преди всичко за нас е важно те да израснат като добри, състрадателни хора. Искам да благодаря на Мебели Виденов за предоставената ни възможност и за това, че ние сме едно от всички тези избрани училища, които спечелиха конкурсът за учителя с любов. Промени се много интериора на нашата учителска стая. Това стана през лятото, докато колегите не бяха на работа. И когато дойдоха на работа, на 15 септември ги изненадахме с новия дизайн. Бях много приятно изненадана от подаръка, който ни направиха Мебели Виденов. И не толкова от самия подарък, колкото от отношението, от уважението. Защото така в последните десетилетия това е, което липсва на учителя. Уважение, оценка на неговия труд, защото той изобщо не е лесен. Това е любимото място на всички учители в учителската стая, да седнат на тези диванчета. Така че това е изключително добра промяна, която надявам се да се случи в повече български училища. Да си учител не е просто работа. Да си учител е призвание. За нас беше чест да подкрепим и обновим работната им среда.